Неохотният дракон. Някога в едно село на име Шиптън живееше овчар със своята жена и своя син. Всяка сутрин овчарът извеждаше овцете да пасат близо до една пещера. Скъпи мои овчици, пасете добре, за да имате хубава вълна за зимата. Докато овцете пасели, овчарът спял в пещерата. Бил поредният ден, в който овчарят извел овцете си на паша. 28, 29, 30. Преброени съм. Време е да подребна. Овчарят влязъл в пещерата. О, днес тук е доста топло. Идеално за леката ми дрямка. Щом легнал, усетил някакъв горещ полъх, който идвал отгоре. Майко мила, дали сънувам или пещерата бълва огън? Овчарят се огледал, погледнал и нагоре. И видял чудовищно създание, което се взирало в него. Нямало никакво съмнение, че това е... барабанист? Доктор? Добре, танцор. Хайде, трябва да е танцор. Не! Дракон! Някой да ме спаси! Овчарят закрещял с всички сили и побягнал от пещерата. Овцете го видели и тръгнали след него. Запахтян стигнал до дома си. Синът му Джони тък му бил седнал да закусва. О, излязъл си да потичаш. Мислех, че си на полето. О, скъпа, няма да повярваш. Разбира се, че ще повярвам, но нека първо ти дам малко вода. Съпругата на овчаря му дала вода и той я изпил на един дъх. Гол, гол, гол. Видях един дракон. Какво? Да, правилно, Мечо. Бях полегнал както обикновено и усетих някаква горещина. Помислих, че е гейзер и тогава се оказа гигантски, огромен дракон, взиращ се в мен. О, ле-ле! И слава богу, изхвъркнах навън веднага, щом успях, иначе щях да се превърна в храна за дракона. Трябва да предупредим хората от селото за това. И то веднага! Но вместо да се изплаши, Джони проявил любопитство. И още същата нощ казал на майка си. Искам да видя дракона, мамо. Не ставай глупав, Джони. Драконите са безмилостни. Ще те погълне на мига. Ами ако този дракон изобщо не е страховит, можем да станем добри приятели. Стига, скъпи. Ами ако не е? Сега заспивай, Джони. Утре трябва да ставаш рано за домашните. Добре, мамо. Майката го целунала по челото, завила го и излязла. Джони се престорил на заспал, но бил намислил да отида да види дракона. Щом всички заспали, Джони взел един фенер, измъкнал се през прозореца и се втурнал към пещерата. Стигнал до пещерата, но не успял да види нищо, макар да светел с фенера. Сигурен съм, че дракона е някъде тук. Изведнъж чул хъркане. О, някой хърка вътре. Трябва да вляза и да видя. Джони последвал хъркането и влязъл вътре. Хей, драки, драки, драки! Тук ли си? Не последвал никакъв отговор. Джони седнал и извадил една близалка. Изведнъж една уста се протегнала към близалката и я погълнала преди да се усети. О, къде изчезна близалката ми? Вкусно! В търбуха на дракона право! Най-сетне! Здравей, господин дракон! Аз съм Джони! О, здрасти! Аз съм... не знам как се казвам. Но какво правиш навън толкова късно в гората? Не е ли опасно? Наоколо може да има вълци. О, не се тревожи. Мога да се справя с вълците. Дойдох да те видя, господин дракон. Така ли? Да ме видиш? Да, татко ми те е срещнал тази сутрин. О, ти си сина на крещящия овчар. О, ти го каза.
Не знам защо толкова се изплаши. Исках само да го посрещна. О, щях да му приготвя чаша ободряващ чай. Винаги съм мил с посетителите на пещерата ми. Обичам пещерата си, но понякога ми става доста самотно. Разбирам! Ти си толкова дружелюбен дракон. Ще кажа на всички в града. До скоро! Идвай по-често! Ще ти разказвам интересни драконовски истории на чаша чай. Драконът отвел Джони обратно вкъщи и той легнал да спи. От тук насетне Джони посещавал дракона всяка вечер. Говорили си смешни неща и дракона му разказвал много истории от миналото. Моите предци бяха страховити и отвличаха девойките. Ние бяхме причината хората да измислят израза «девойка в беда». Толкова си забавен, Чача! Чача ли? Да, кръстихте Чача. Обичаш чай, а това е ча. И говориш така «ча-ча-ча-ча-ча». Значи си Чача. Не разбрах нито дума, но ми харесва. Ще те пазя на всяка цена, Чача. През това време бащата на Джони побързал да осведоми селените за дракона. Докато Джони се прибирал от поредната си среща с Чача, с изненада видял, че селените са се събрали на голям протест. Носили плакати с призиви «Заловете дракона», «Вън дракона» и «Да надвием дракона». И всички викали: «Трябва да спасим Шиптан от този смъртоносен огнедишащ дракон! Вън дракона от Шиптан!» Джони разбрал, че сега е моментът да ги разубеди. «Хей, чуйте всички! Искам да ме чуете!» «Какво има да ни каже хлапето?» «Драконът не е опасен, както всички вие си го представяте. Той е едно мило, дружелюбно създание.» «Ти си просто хлапе, Джони! Едва не е опекал баща ти!» «Искала е да му предложи чаша чай!» «Къде е майка му? Отведи сина си, че взе да става много непослушен!» Като чула това, майката на Джони излязла от тълпата. «Чуй ме, Джони, знам, че си добро момче и виждаш само доброто в другите. Но в случая нещата не стоят така. Ела с мен. Ще ти приготвя вкусни мафини.» «Но, мамо, познавам го. Видях се с него.» «Видял си го? Имаш голям късмет. Да не си стъпил повече там.» Майката отвела Джони от дома. «Трябва да кажа на Чача възможно най-бързо.» На другия ден селените повикали най-известния ловец на дракони, господин Самюел. «Господин Самюел е тук да спаси града ни!» «Самюел! Самюел! Самюел!» «Благодаря за топлото посрещане. Не се тревожете. Оставете дракона на мен.» «Да!» Джони подслушвал всичко и се тревожил. Какво ще последва? «Трябва да намеря начин да предупредя господин Самюел.» Джони скочил през прозореца и изтичал при господин Самюел. «Господин Самюел, почекайте!» «Какво има, хлапе?» Издърпал Самюел встрани от тълпата. «Той е най-милото създание, което съм срещал. И няма да ни причини зло. Пещерата е негов дом и е много гостоприемен. Просто е неохотен да излезе и да се запознае с хората. Трябва да направим нещо.» «О, много интересно. Приятел ли ти е?» «Да, така е, господин Самюел. Всеки ден се виждам с Чача.» «Чача?» «Да, аз го кръстих Чача. Приготвя страхотен чай.» «О, ами добре. И какво искаш да направим?» «Нека да го обсъдим със самия дракон.» Джони и господин Самюел отишли да се срещнат с Чача. Този път драконът приготвил чай за двамата. «Чаят ти наистина е чудесен.» Обяснили му как стоят нещата. «Аз? Опасен? Не бих наранил и муха. Затова единствения начин е като разиграем пиеса.» «Пиеса?» «Трябва да спреш да се криеш в тази пещера, Чача. Трябва да се покажеш. Ето какъв е планът.
Утре ще се престорим, че съм те надвил. И хората вече няма да се страхуват от теб. Добре тогава. Планът ми харесва. На следващия ден селените били въодушевени от битката с дракона. Всички били облечени с драконовски облекла. Да надвием дракона! Да надвием дракона! Да надвием дракона! Ай-я! Казах да надвием! Не да го пукаш! Господин Самюел бил в доспехите си. Хей, драконе! Излез от пещерата и се бий с мен! Хай-я! Господин Самюел нападнал дракона. Разбира се, на ушки. Двамата влезли в ожесточена схватка. Победи ме! Господин Самюел победоносно се изправил върху корема на дракона и тълпата бурно го аплодирала. Драконът е победен! Нека празнуваме! Да живее Самюел! Организирали грандиозен празник. Винаги сядам на масата с победения дракон. И всички жители заедно с дракона разрязали празничната торта и се почерпили за здраве. Идеята беше страхотна. Това е най-чудесният ден в живота ми. Радвам се, че ти харесва. Тортата е прекрасна! Джони обожавал да играе със своя приятел. И по неговия пример всички се сприятелили с дракона. Щом минавали покрай пещерата, го поздравявали. Влезте да пием чай, мили хора!